Хора, втори епизод е това. Да. Общо взето убих крави. Доста добре да снимам. Значи, така става. Ренеймвам си първия епизод. Забравям да снимам. Да тъкна това да снимам. И отивам си бия крави и си говоря. Супер! Но поне намерих храна. Абе, къде отида да... Гра. Какво това гра? Тука ми. Така, отиваме да си довършиме къщата. 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. И много бе. Айде по-бързо, мани са. Да, че аз си го измислих, между другото, много си интересничко. Тук колко са? 2. Сори, чипса. Но животът е кучка. No. 2, 3. Още. 2. Дам. Дано да стане нещо от къща, защото... Така. Тук нещо... Да, така мисля. Абе, карай така си. Точно за едно честче. Да сложа тук тия буклуци, деца ми. Да отида събирам дърва. Защото имам доста добра идея, но ми трябва малко дърво. Между другото смених сина, но доста ме кефи. Така, отиме за дърво. Моля. Тимбър мод ли има тук? Окей, ако има тимбър мод, супер.
Общо това ми е идеята. Сега нямам време да търся стъкла. Timber mod, baby. Yeah. Yeah. 12. Това е добре. Все пак. This is the start of my new house. Only this. Santo Mari. Не. Не искам видео. Touchscreen мод. Няма touchscreen, не може си. Music off. Супер. За тези, които обичат страшните филми и ужасите, предлагам един филм с човек с стоножка или там нещо с стоножката. Той е отвратителен и ако обичате ужаси, обичате да се таковате, да се правите на лудо и гледайте го. Мога да ви кажа за пряко какво се разказва. Най-важното е и най-гадното, най-гнусното всичко от всичко е, че един извъртаняк зашива устите на хората за газовете на другите хора. И някои хора идат само да издрис, да плис и това е отвратително. Днеска за първи път чух за него и просто гледах трейлера и просто ужас. Съвет от мен, никога, когато ви вали дъжд, никога не искайте от някой непознат, който изобщо не познавате, да влезете в неговата къща и такива глупости други. Беше добро. Ако не искате да ви зашиват задниците, или устите на други, или устите за задниците на другите, това е. Човекът с тоножка ли беше? Забрех му името. И слава Богу, че му забрех. Бах ти ужасът. Мисля да направя една врата. И това да е крайне в този епизод. Гледай къде съм ми. What the fuck? Добре хора, надявам се ви харесало. Това беше всичко. Сега и... чао!